покай се от света или от светското и бъди кръстен със Светия Дух. Зак Пулнен, 2012 година. Божиите обещания и заповедите на Господа са като два крака, на които трябва да стоим и с които да ходим. Ако се опиташ да живееш само чрез обещанията, това ще е като да ходиш само с един крак. Ти няма да изпиташ всичките обещания и ще живееш в самозаблуда. От друга страна, ако се опиташ да живееш само чрез заповедите, ти няма да можеш да ги изпълняваш без обещанията и ще станеш потиснат и обезкуражен. Така че ни трябват и заповедите, и обещанията. Но ти никога не можеш да знаеш какви са Божиите обещания и заповеди, освен ако не изучаваш внимателно писанията. Ако слушаш само пастори и ТВ проповедници, ти няма да знаеш Божието Слово, защото често те не цитират Божието Слово точно и не получават заповедите на Господа точно. Затова трябва ти сам да изучаваш Божието Слово. Ако ти си християнин, би трябвало да знаеш Библията по-добре, от която и да е друга книга на света. Ако си твърде мързелив да не изучаваш Библията, християнският ти живот ще бъде постоянно повърхностен. Ти дори можеш да си мислиш, че си новороден, а всъщност изобщо да не си. И можеш да си въобразяваш, че си изпълнен със Светия Дух, когато всичко, което си имал, е било едно лъжливо преживяване. Но ти никога няма да бъдеш заблуден, ако изучаваш Божието Слово. Тези, които не изучават Божието Слово, заслужават да бъдат заблудени, защото те все едно казват на Бог: аз знам, че си написал книга за човека, но аз нямам време да я чета. Аз имам много други важни неща да правя, като гледане на телевизия и сърфиране из интернет, така че мога да ти отделя само малко време в неделя сутрин. Ако това е твоето отношение към Божието Слово, тогава ти вероятно дори не си новороден. Всички здрави бебета плачат за мляко всеки ден и всички новородени християни ще жадуват за чистото духовно мляко ежедневно, както е записано в 1 Петрово, 2 глава, 2 стих. Аз трябва да ви кажа истината за това, защото не искам да ме обвинявате в съдния ден за това, че не съм ви казал истината. Преди много години Господ ми каза, че ако обичам хората, ще им казвам истината, дори и ако те не искат да я приемат. Има много и чудесни обещания в Божието Слово. В Новият Завет те са дори повече, отколкото в Стария Завет. Те са наречени скъпоценни и твърди големи обещания. Записано е във 2 Петрово, 1 глава, 4 стих. Ако ти знаеш, че е скрито голямо съкровище под земята в твоя имот, колко много време щеше да отделиш да го търсиш? Когато ти осъзнаеш, че Божиите обещания струват повече от каквото и да е земно съкровище, тогава ще се заровиш в Словото на Бога, докато намериш тези обещания. Аз дадох напълно живота си на Христос през юли 1959 година. Следващите 7 години прекарах в задълбочено изучаване на Божието Слово. Не отидох в библейско училище. През тези 7 години работих във военноморския флот. Винаги, когато не бях дежурен, сядах в кабинета си и изучавах Божието Слово. Това промени посоката на моя живот. Аз открих много и чудесни обещания в Библията и изисквайки ги, те внесоха духа на небето или частица от небето в моя живот. Когато се ожених, Божието Слово внесе духа на небето и в моя дом. По-късно, заедно с съпругата ми, изискахме Божиите обещания и за нашите 4 деца. Ние също така ги учихме и на Неговите заповеди. В резултат на това, днес всичките следват Господа. Бог иска от нас да живеем съгласно Неговите обещания, точно така, както живеем с парите, които имаме в банковите си сметки. Ако компанията, в която работиш, ще даде бонус, няма ли да го приемеш? Ако тогава те ти кажат, че са превели парите в твоята банкова сметка, няма ли да провериш сметката си, за да видиш, че парите са там? Повечето християни проверяват банковите си сметки с по-голяма жажда и нетърпение,
отколкото да изискват Божиите обещания, и затова животът им е толкова повърхностен. Божиите заповеди, заедно с Неговите обещания, са тези, които могат да ни направят духовно богати. Ако наистина вярвахме в това, ние щяхме да ги търсим с цялото си сърце, за да ги открием всичките. Всички ние имаме да живеем само един живот и за това трябва да имаме ясна цел в живота си. Ако нашата цел е само да отидем в рая, когато умрем, тогава ще имаме много за какво да съжаляваме, когато застанем един ден пред Господа. Нека ви кажа каква е моята цел в живота ми. Това е моята молитва. Господи, преди да напусна тази земя, аз искам да изпълня всяка една заповед, която си дал на новозаветните християни. Не съм загрижен за заповедите, които си дал на израелтяните, но всяка една заповед, която си дал за новородените християни, искам да изпълня всички тях преди да напусна тази земя. Също искам да изискам всяко обещание, което си дал за новозаветните християни, преди да напусна тази земя. Това е също, като да искам децата ми да завършат всички техни семестри в колежа. Аз не бих бил задоволен, ако който и да е от синовете ми завърши само половината от семестрите. По същия начин, аз искам да завърша всеки семестър и в моето духовно образование на земята. Голямата трагедия в света днес е, че вярващите, които би трябвало да бъдат небесно ориентирани, с нагласа за небесните неща, са повечето светски ориентирани. И няма разлика между тези, които твърдят, че са изпълнени с духа, и другите. И двата вида са светски. И едните, и другите обичат парите. И едните, и другите обичат почита от човеци. Бог сега говори на тези, които твърдят, че са християни, изпълнени с духа, казвайки: покайте се от земната си нагласа или от любовта към земните неща. Йоан Кръстител, като предшественик на Господ Исус Христос, искаше от хората да приготвят пътя на Господа. И когато поканим Христос в нашия живот, ние също първо трябва да се покорим на посланието на Йоан Кръстител, което е: покайте се, понеже наближи небесното царство. Записано е в Матея 3 глава 2 стих. Само така ние можем да приготвим пътя за Христос да бъде господар на живота ни. Какво всъщност Йоан казваше там? Той казваше на израелтяните: за последните 1500 години от дните на Моисей вие сте били заети с земни неща. Всяко обещание, което имате в Божието Слово, се отнася за земни неща. От Битие до Малахия няма дори едно единствено обещание за небесно благословение за вас. Всяко обещание е само за земни благословения, че ще станете материално богати, че вашите ферми и бизнес ще бъдат благословени, че ще бъдете изцелени от болестите ви, че земните ви врагове ще бъдат победени и че децата ви ще бъдат благословени като вас. Сега се покайте, обърнете се. Обърнете се от търсенето на тези земни благословения, защото небесното царство идва. Един е дошъл от небето, който ще ви кръсти със Светия Дух и ще донесе небето във вашите сърца. Но той може да направи това само, ако вие се обърнете от вашето преследване на земните неща. Ето същината на това, което проповядваше Йоан. И това е посланието, на което ние също трябва да откликнем, преди да можем да бъдем кръстени със Светия Дух. Светия Дух е дошъл от небето, за да донесе атмосферата на небето в нашите сърца. Главният признак дали един човек наистина е християнин, изпълнен с духа, е този, че той е небесно ориентиран, а не земно ориентиран. Около него ще има небесно ухание. Може ли някой, който губи самообладание, избухва и крещи на съпругата си или на съпруга си, да каже, че е изпълнен със Светия Дух? Такъв гняв идва от друг дух, а не от Светия Дух. На небето никой не губи самообладанието си. Аз знам какво стана с моя собствен живот
когато Бог ме изпълни със Светия Дух. Дори след като бях новороден, Адамовата природа, това, което Библията нарича плътта, имаше власт над мен. Но след като Светия Дух ме изпълни, той започна един процес, променяйки ме малко по малко към подобие на Христос. Исус Христос е идеалният пример за човека, изпълнен с Духа. И Бог иска да ни направи напълно като Него. Йоан Кръстител каза: този Божий агнец първо ще вземе всичките ви грехове. С други думи, първо той ще очисти чашата ти, но няма да я остави празна. Той ще напълни чашата ти. Той ще изчисти сърцето ти, така че да може да ти изпълни със своя дух. И тогава реки от жива вода ще потекат от вътрешния ти човек. И в Стария Завет имаше хора, изпълнени със Светия Дух. Но то не беше като новозаветното изпълване. Библията казва в Йоанна 7 глава 39 стих, че Светия Дух още не можеше да бъде даден по този новозаветен начин, докато Исус не се е прославил. Нека обясня разликата. Ако държите чаша обърната обратно и продължително изливате вода върху нея, водата постоянно ще тече върху нея и ще се разлива на всички посоки. Това е една картина за това как Бог изливаше Духа си на своите служители по време на Стария Завет и благославяше хиляди чрез тях. Духът на Бог дойде на Гидеон и Самсон, и Саул и Давид. И те бяха използвани от Бог за избавянето на израелтяните от техните врагове. Но ако погледнете вътре, в сърцата им, техните чаши, те бяха грешни и нечисти. Чашите бяха обърнати обратно, те имаха прелюбодейство и идолопоклонничество вътре в сърцата си. Когато Духът на Бог дойде на Гидеон, Съдии 6 глава 34 стих, той освободи Израел от мадианците. Но след като Бог го използва толкова мощно, той отиде и направи идоли и започна да им се покланя. Записано в Съдии 8 глава 24 до 27 стих. Отвътре неговата чаша беше мръсна. Сърцата на Саул и Давид също бяха нечисти в друго отношение. Но в деня на Петдесетница Бог обърна, изправи чашата и изля Духа в чашата, преобраз на сърцето, и изчисти първо отвътре и след това я напълни. После водата започна да тече от утробата. Йоанна 7 глава 38 стих. До този ден, както им каза Господ, Светият Дух беше с тях. Но от този ден нататък той беше в тях. Йоанна 14 глава 17 стих. Тази е разликата между старозаветното преживяване със Светия Дух и новозаветното преживяване със Светия Дух. Така че ако един проповедник днес, след като е бил използван мощно от Бог, падне в прелюбодейство, това ще докаже, че той въобще не е бил новозаветен Божий служител. Той просто е бил един старозаветен проповедник, който е имал Духа, изливаш се върху него, но не от неговата утроба, защото в сърцето му все още е имало поход към жените. Проповедник, който обича парите, също има мръсно сърце, защото Духът на Христос не обича пари. Човек, който обича пари, не може да бъде изпълнен с Духа. Бог може да ползва такива проповедници, но това ще е като вода, изливаща се върху обърнатите им чаши, докато вътрешността им остава непроменена. Такива проповедници са от тези, за които Исус каза, че ще дойдат при Него в онзи ден и ще се хвалят с постиженията си в техните служения. Но въпреки това, Той ще ги прати в ада. Матея 7 глава 22 и 23 стих. Какво търсите, когато искате от Бог да ви изпълни със Светия Дух? Искате ли Бог да ви използва или първо Той да ви изчисти? Ако само искате да бъдете използвани от Бог, да пророкувате или да изцелявате болни и така нататък, вие всъщност отивате обратно към Стария Завет. След като Давид съгреши с Вицавея, той написа псалм, признавайки греха си. Но има един кратък израз в Псалм 51,
който показва неговата жажда за нещо повече от прошка, нещо, което той нямаше. Бог го използваше по много начини, но той казва: Господи, аз знам, че преди всичко ти желаеш искреност вътре в човека. Псалм 51, 6 стих. Искреност тук означава истинност. Давид знаеше, че Бог искаше неговият вътрешен живот да е прозрачен и истински, но това не беше така с него. Той жадуваше за такъв живот, но не можеше да го има, живеейки под Стария завет. Вие самите жадувате ли за такъв живот? Когато външният живот на човек е чист, но неговият вътрешен живот не е, тогава той е лицемер. Той живее под Стария завет. Исус казва в Йоанна 7 глава 38 стих, че тези, които получат Светия Дух в Новия завет, ще имат реки от жива вода, които ще потекат от утробата им. Важното нещо тук е не реките, но мястото, откъдето те текат. Утробата, вътрешният човек. Този е израза, който Давид използва в Псалм 51. Утробата е вътрешността на чашата. Давид преживя само благословението от Бог, протичащо отвън. Така ли е и в твоят живот? Твоето преживяване със Светия Дух старозаветно ли е или новозаветно? Ти ще получиш това, за което наистина жадуваш. За каквото се молиш, това и ще получиш. Ако единствената ти молитва е: Боже, използвай ме, Той може да ти използва, но ти ще си като една чаша, обърната обратно, с сърце, оставащо все така грешно и мръсно. Той може да реализира голямо служение чрез теб, но ти ще си като Самсон, с сърце пълно с греховна поход. Това ли е, което искаш? Това не е новозаветната пълнота на Светия Дух. Ако ти живееш в Стария завет, ти не можеш да имаш истинност в утробата си. Аз знам това от собствен опит. След като бях новороден, се молих Бог да ми даде силата да проповядвам и да ме използва. И Бог наистина ме използва. Но с времето аз открих, че вътрешността на моята чаша беше мръсна. Аз можеше да продължа така цял живот, както Давид и Самсон, защото водата течеше върху мен и благославяше другите. Хиляди хора бяха благославени чрез моето проповядване и конференции в много части на света и чрез моите радиопрограми и книги. Но моето собствено сърце беше мръсно и аз нямах победа над греха. Аз бях лицемер и извиках като Давид: О, Господи, Ти желаеш искреност вътре в мен, но аз нямам това. Никак не бях доволен от моето състояние. Аз жадувах за едно новозаветно преживяване със Светия Дух. Накрая реших да оставя проповядването, защото бях един лицемер. И тогава Бог в Неговата велика милост и състрадание към грешник като мен ме срещна и ме кръсти със Светия Дух и с огън. Какво прави огънят? Той пречиства. Йоанн Кръстител каза на израелтяните: Аз мога да ви кръщавам само с вода, но Исус може да ви кръсти с огън. И този огън ще пречисти живота ви като нищо друго. Когато хората идват и искат да положа ръцете си на тях, за да бъдат кръстени със Светия Дух, аз им казвам: ако аз положа празните си ръце на главата ви, нищо няма да се случи. Ти ще си останеш все така празен. Има друг, който е по-силен от мене. Само Той може да те кръсти със Светия Дух и с огън. Отиди при Исус. Исус бе този, който ме кръсти със Светия Дух и с огън. Той бе този, който изправи чашата ми 16 години след като бях обърнат и изпълни вътрешният ми човек и направи реките да текат оттам. Той може да направи същото и за теб. Бог ни гледа на лице, така че отиди пред Него днес. Но както вече видяхме, Йоанн Кръстител каза на хората първо да се обърнат от земното царство. Матея 3 глава 2 стих. Този Исус
който кръщава със Светия Дух и с огън, иска да донесе небесното царство в нашия живот. Изразът "покайте се" е като военната команда "кръгом". Това означава да се обърнете на 180 градуса с лице в обратната посока. Ние трябва да се обърнем от търсене на земни благословения и искрено да потърсим небесните благословения, ако искаме истинската пълнота на Светия Дух. Проблемът с много хора днес, които търсят кръщението със Светия Дух, е този, че те все още търсят земни благословения. Дяволът ще даде на такива хора лъжливо преживяване, което ще изглежда като кръщението с Духа. Има хора от много религии, които говорят на езици. Как тогава можем да различим истинското от лъжливото? Само ако се отвърнем от земното и търсим небесното. Всяка дарба от Светия Дух има фалшификат. Това само показва, че истинските дарби от Духа трябва да са много ценни. Никой не прави фалшификати на неща без стойност, като опаковъчна хартия или вестник. Правят фалшификати само на това, което е ценно, като диаманти, злато или пари. Истинските дарби, говорене на езици и пророкуване и изцеление, следователно трябва да са много ценни. Ето защо Сатана ги е фалшифицирал. Ако искате да купите диаманти, но не разбирате нищо от диаманти, знаете, че лесно могат да ви измамят. Затова ще доведете със себе си някой, който знае всичко за диамантите. За такива земни неща вие сте много внимателни. Не би ли трябвало да сте много по-внимателни, когато става въпрос за небесни дарби, за да сте сигурни, че не сте излъгани от Сатана с някакъв евтин фалшификат? Получихте ли истинско кръщение със Светия Дух и с огън? Дарбите, които имате, всичките истински дарби ли са? Това са важни въпроси, които вие трябва да си зададете. Аз си спомням, когато за първи път търсех да бъда кръстен с Духа. Отидох в църква, в която това се проповядваше, и чух много хора там да издават голям шум. Беше един хаос. И пасторите там повече се интересуваха да вземат парите ми, защото знаеха, че бях военноморски офицер. Аз се върнах в стаята си разочарован и се молех, казвайки: Господи, аз не искам това, което тези хора имат. Не искам дух, който ме учи как да правя много шум, но ме оставя заробен от любовта към парите. Искам това, което Петър, Яков и Йоан получиха в деня на Петдесятница. Това ги освободи от този свят и им даде силата да бъдат огнени свидетели за Тебе. Аз не искам евтин фалшификат или имитация. И ако отнеме 10 години за да получа оригинала, ще чакам 10 години. Помислете как едно амбициозно дете от детската градина е готово да чака дори 20 години, за да стане доктор. Силата на Светия Дух не е ли по-важна от получаването на докторска титла? Тази сила няма да ви донесе повече пари, за разлика от докторската титла, но ще ви направи по-полезни за Бога. Искам да попитам всички вас, новородени християни, един директен въпрос. Интереса ви е само да отидете в рая или да следвате Исус Христос тук на земята преди отиването в рая? Когато Господ ме изпълни със Светия Дух, аз реших, че няма да обикалям Индия, за да търся хора, които искат да отидат в рая, но по-скоро за хора, които искат да следват Исус на земята. В Индия има повече от 1 милиард души, които биха искали да отидат в рая. Никога не съм срещал никой, който да иска да отиде в ада. Ти не си духовен, само защото искаш да отидеш в рая. Всяко човешко същество иска да отиде в рая. Аз търся хора, които искат да следват Исус Христос на земята и да живеят напълно за Него, преди да отидат в рая. Зная, че има много малко такива хора, но точно такива хора съм търсил през последните 37 години,
в много части по света. Аз не търся християни, които преследват едно земно царство и въпреки това искащи да бъдат изпълнени със Светия Дух. Не. Аз търся такива, които искат да се покорят на призива на Йоан Кръстител да се обърнат на 180 градуса от земните неща и да търсят небесните неща. Аз търся християни, които желаят чистота и непорочност повече от пари. Колко от вас могат да се изправят днес пред Бога и да заявят: Господи, аз осъзнавам, че са ми нужни пари, за да живея тук, на тази земя, но аз имам нужда от чистота, за да вляза в Твоето присъствие. И така, Господи, днес повече ме интересува чистотата, отколкото парите. Повече ме интересува Божия огън в моя живот, отколкото всичките почести и богатства на този свят. Ако вие се молите искрено по този начин, уверявам ви, че много скоро ще бъдете кръстени със Светия Дух. Спомням си как веднъж един човек ми каза, че се е молил 40 години за кръщението със Светия Дух, но не беше го получил. Отговорът ми на това е: ако ти продължаваш да търсиш земните неща, тогава ти няма да получиш истинско кръщение с Духа дори и за 100 години. Може да получиш някой ефтин фалшификат на събрание и да си отидеш доволен от това, но няма да получиш истинско кръщение. За истинското кръщение ти трябва да платиш цена. Има много и чудесни обещания, които ни е дал Бог чрез Словото си. Както споменах, те са наречени скъпоценни и твърде големи обещания във 2 Петрово, 1 глава, 4 стих. Но всички обещания си имат условия, прикрепени към тях. Когато вие кандидатствате за работа, първо трябва да изпълнявате известни условия. В някои от случаите вие трябва да сте завършили колеж или да имате определен брой години стаж. Ако отидете на интервю за тази работа, без да сте изпълнили тези условия, интервюиращите ще ви попитат: защо си изгубихте времето да дойдете тук? Не прочетохте ли условията, които се изискват? Вървете си вкъщи. Така че ако дойдете при Исус и кажете: Господи, кръсти ме със Светия Дух и с огън, както Йоан Кръстител каза, че ще направиш, той ще ви каже: вие прочетохте ли условията, които спомена Йоан Кръстител? Отвърнали ли сте се напълно от търсенето на земните неща? Търсите ли сега небесните неща? В противен случай Господ ще ви каже да си отидете вкъщи и да се върнете, когато сте изпълнили условията. Аз съм убеден от това, което съм видял, че повечето християни, твърдящи да са изпълнени със Светия Дух, са имали преживяване, което е имитация, защото не виждам нито святост, нито сила в живота им. Исус имаше само 11 ученика. Това бе една наистина малка църква, но когато те бяха изпълнени със Светия Дух, те станаха радикални ученици на Христос и превърнаха още хиляди други в ученици. Днес има мега църкви с хиляди хора, претендиращи да са изпълнени със Светия Дух, но те са побеждавани от греха, обичат парите и нямат сила. Това е така, защото тяхното преживяване е било една имитация. Не е било истинско. Веднъж чух една история за женски заек, говориш за една лъвица, като й казал: миналата година аз родих 24 зайчета. Колко малки си родила ти миналата година? Лъвицата казала: аз родих само едно, но той е лъв. Аз си мисля за тази история винаги, когато чуя служители да говорят за големия брой хора, посещаващи тяхната църква, и броя на хората, кръстени със Святия Дух в кавички, както те твърдят, разбира се. Един ученик, като тези ранни апостоли, би бил далеч по-полезен за Бог, отколкото хиляди от днешните повърхностни, говорещи на езици в кавички християни. Аз не обезценявам дарбата говорене на езици,
Но как можеш да знаеш дали това, което имаш, е истинската дарба езици? Аз говоря на езици вече 37 години и мога да ви кажа какво това направи за мен. Аз бях 16 години новороден християнин преди да говоря на езици. И през всичките тези години аз често бях обезкуражен, депресиран, гневлив и с периоди на лошо настроение. По някой път бях на върха с радост, но повечето пъти бях долу в долината на депресията. Аз бях точно като повечето новородени в кавички християни. Тогава прочетох в 1 Коринтяни 14 глава 4 стих. Който говори на непознат език, назидава себе си. Аз положително исках да назидая себе си. Да назидая означава да изградя. В английската Библия е използвана думата edify, която означава още издигам внушително здание. Ако някой сложи бомба в тази сграда, тя ще бъде разрушена. След това, ако някой изгради отново, тя ще стане едно внушително и красиво здание. Тук е използвана думата edifice, която е със същия корен като edify. Така че да назидаеш е като да изградиш здание. Който говори на непознат език, изгражда себе си, за да се превърне в нещо красиво. Харесваме този превод. И така аз попитах Господ: Господи, можеш ли наистина да съградиш отново този мой разрушен, отстъпил живот, живот на отстъпничество? Аз съм новороден, но често имам лошо настроение. Не мога да контролирам езика си и когато се разгневя, говоря като самия дявол. Можеш ли наистина да ми дадеш небесен език? Можеш ли наистина да изградиш от мене нещо красиво? Ако е така, искам да направиш това в мен на всяка цена. Аз отчаяно исках това. Тогава Бог ме изпълни със своя дух и напълно обърна моя живот. Той не само ми даде дарбата говорене на непознати езици, но също ми даде власт да контролирам матерния си език. Ето как аз знаех, че дарбата, която бях получил, бе истинска. Ако вие твърдите, че имате дарбата говорене на непознат език, но не можете да контролирате познатия си, матерния си език, тогава вашата дарба може въобще да не е от Светия Дух. Тогава също открих, че можех да победя обезсърчението и лошите настроения и да се радвам всякога в Господа. Аз все още съм изкушаван да бъда обезсърчен, но аз се съпротивявам и говоря на езици, докато изкушението от мене. Така дарбата говорене на езици ме държи постоянно свеж и бодър и не ми позволява да стана сух, така че винаги да мога да имам помазанието на духа, когато служа на другите. И така аз откривам, че дори и тази дарба, както всяка друга духовна дарба, е дадена на първо място, за да ни направи благословение за другите. Но над всичко, присъствието на Исус стана реално за мен, защото бях изпълнен с духа. Сега зная, че този, който живее в мен, е по-силен от Сатана. Порано се плашех от срещи с демонично обладани хора, но сега аз мога да помагам на такива хора, чрез изгонване на демоните от тях. Преди аз се страхувах от дявола, сега дяволът се страхува от мен. Аз не съм специален, но вече имам реално, истинско християнство, след като Бог ме изпълни със Светия Дух. Отдадох се напълно на Исус и сега нямам друга амбиция на земята, освен да върша Божията воля всеки ден, докато видя един ден моя Господ лице в лице. Когато гледам живота на повечето християни около мен, които казват, че са новородени, аз ги виждам в съвсем същото състояние, което бях и аз през първите 16 години след като бях новороден. Аз не презирам такива християни, нито ги критикувам. И как бих могъл? Преди аз бях точно като тях. Аз само им казвам: Бог има нещо по-добро за теб. Отвърни се от търсенето на земните неща и търси небесните. Тогава Исус ще ти изпълни със своя дух.
новозаветният живот е милион пъти по-добър от старозаветният живот. Исус не дойде да ни направи богати със земно богатство, нито дойде да ни даде чест, нито в света, нито в църквата. Той дойде да ни направи като себе си, любящи, смирени и святи. В същото време Той ще позволи ние да бъдем презирани и отхвърлени от човеци, както и Той самият беше. Той може да позволи да бъдем материално бедни, но духовно богати. Богът, който направи Авраам богат, и Йов, и Давид, и Соломон богати със земно богатство, лесно е можел да направи Исус, и Петър, и Павел също богати със земни блага, ако е искал. Но Той не го направи, защото Исус дойде да отвори на хората небесното царство и да им даде небесно богатство. И така Павел описва собственото си положение във 2 Коринтини 6 глава 10 стих. Като сиромаси сме, но обогатяваме мнозина, като че нищо нямаме, но притежаваме всичко. Това е истинското новозаветно, изпълнено с духа християнство. Чувате ли глас от небето днес идваш към вас? Това е един много любящ глас. Господ казва: Синко мой, дъще моя, ела по-високо. Аз не искам да продължаваш да живееш на това ниско ниво, на което живееш сега. Не бъди щастлив от това, че си по-добър от другите християни около теб. Не се хвали със знанието си, или с преживяванията си, или с доброто мнение, което другите имат за теб, или колко си мислиш, че си духовен. Дори не се радвай за това, колко много си бил използван от мен в миналото. Ела по-високо. Бог иска да ви изпълни със светия си дух. Ще му кажеш ли: Господи, аз искам истинската сила на Светия Дух. Достатъчно дълго съм живял с фалшификат. Нека да ви кажа още нещо. Вие не трябва да чакате. Ако има период на чакане, това е защото Бог ви чака да предадете всичко на Него. Целият си живот и всичките си амбиции и така нататък. Може би има нещо в живота ви, което все още не сте предали на Него. Някоя врата в сърцето ви, която все още не сте отворили пред Господа. Някой навик, който вие все още не искате да оставите. Искате ли да го оставите сега? Искате ли да изхвърлите онези ваши DVD-та с филми, които не бихте допуснали Исус да гледа заедно с вас? Искате ли да изхвърлите онези ваши CD-та с рок и друга музика, които Исус никога не би слушал? Искате ли да изхвърлите онези ваши снимки и списания, които би ви било срам да оставите Исус да види? Искате ли да оставите Исус да изследва вашите финансови дела и да ви каже как да използвате парите си? Искате ли да оставите Исус да бъде винаги между вас и съпругата ви, така че всеки път, когато й говорите, Исус да бъде застанал пред вас? По същият начин, ако вие сте съпругата. Ако това е животът, за който жадувате, казвам ви, можете да бъдете изпълнени със Светия Дух днес. Но ако вие все още търсите земните неща и искате от Исус по-хубава къща и по-хубава кола и други такива материални неща, тогава трябва да ви кажа, че Господ няма какво да ви даде, докато не се покаете и не се обърнете. Дано Господ да ви помогне да видите това и да бъдете мъдри. Амин. Исусе от Назарет, душата ми вика към Тебе, отвори ми свято небе. Душата ми вика към Тебе, Исусе от Назарет,
Душата ми вика към Тебе, отвори ми свято небе. Сила дай на своята църква, Исусе. Сила дай и любов ни дай. Сила дай на своята църква, Исусе. Сила дай и любов ни дай. В тази борба поднебесна нуждаем се всички от Теб, да имаме с Тебе ни среща всеки час и всеки ден. В тази борба поднебесна нуждаем се всички от Теб, да имаме с Тебе ни среща всеки час и всеки ден. Сила дай на своята църква, Исусе. Сила дай и любов ни дай. Сила дай на своята църква, Исусе. Сила дай и любов ни дай. Пътя враждебна е, зная, воюва срещу духа, но Духа Свят е по-силен и побеждава света. Плътта тя враждебна е, зная, воюва срещу духа, но Духа Свят е по-силен и побеждава света. Сила дай на своята църква, Исусе. Сила дай и любов ни дай. Сила дай на своята църква, Исусе. Сила дай и любов ни дай. И знаем от Теб, обещал си да бъде с нас до века. Душите ни в Теб се надяват, в Тебе ни е радостта. Ни знаем от Теб, обещал си да бъде с нас до века. Душите ни в Теб се надяват, в Тебе ни е радостта. Сила дай на своята църква, Исусе. Сила дай и любов ни дай. Сила дай на своята църква, Исусе. Сила дай